И здравейте хора, аз съм Blazer TV и днес ще правя giveaway заради моите първи 25 абоната, което е много хубаво. Така, условията са като нормален giveaway. Пишете на кандидатура и отдолу давате скайп за връзка. Давате скайп за връзка, ако искате да участвате, за да ви съобща. И аз ще избера един рандом от вас, който ще получи награда. Каква да е, да измислим. Ай сега, понеже имам 25 абоната и някои са ми фенове и им харесва да ме гледат, така че наградата ще бъде да снимате 3-4 клипа с мене Blazer TV. Добре, сега не знам какво да правя. Ще ви покажа и моя Facebook за връзка. Само да отворя ето така. Че снимам с бандикам, че с врапса не се показва. Ето така става. И този клип няма да бъде толкова дълъг. Скайпа мисля, че трябва да ми познаете Blazer TV. Отделно ви виде. Сега Фейсбука. И знаете какво, няма да ви показвам, да не ви бавя. Просто ще ви прата страницата ми. Не иска логин. Ето на Никола Кандев. 5 плюс 25, 30. Се бе, как въбе. Добре. Никой не пречи покана. Така. Ето ме. Тук някакви игрички. Ако се чуете за какво съм сложил банера, защото няма какво друго да сложа. Това са приятели до Даскал. Такива работи. Ако се чуете, що ви за от Пазарджик, аз съм от Пловдив вече. Живял съм в Пазарджик, но сега живея в Пловдив. Така, ето ми е страницата. Кой ми е пратил емейл. Не знам кой. Така, и скайпът ми ще го напиша в описанието на клипа. И така, това беше от мен хора. Аз бях Blazer TV. Това беше giveaway, който ще направя и чао.